Мартин Иванов е един от онези българи, които са натрупали опит навън, за да го посветят на нещо значимо тук. Композитор, диригент и перкусионист. Полага основите на барабанната ритъм-терапия и барабанното фасилитиране в България. Ние често не си даваме сметка, но голяма част от нашите здравословни, лични, професионални, политически и икономически проблеми са свързани с нарушен ритъм. Въпросът е какъв тогава е правилният ритъм? Нека да се опитам да обясня този въпрос с една метафора. Ако всички ние, хората, животните, растенията, птиците, участваме в една вселенска симфония, в една композиция, и ние сме част от един огромен симфоничен оркестър. Тази композиция има име и се казва живот. Тази композиция живот има и свой композитор. Този композитор може да бъде някаква енергия, сила или Бог, в зависимост от нашите разбирания и вярвания. Ние като оркестранти и музиканти на този вселенски оркестър разполагаме с нашите музикални партии и се опитваме да ги свирим по такъв начин, че те да пулсират в хармония с всички други музикални части. Съществува един трети фактор. А това е посредника между композитора и между нас, оркестър. Това е диригента. Диригента, който е запознат с космическата партитура на композицията живот. Той е запознат с всяка една точица, с всеки един кулминационен момент. Този диригент е природата. За да разберем как вибрациите влияят върху нас, защо ни влияят и как ни влияят, е много важно да разберем самата концепция за нашата истинска природа. Че всичко около нас, в нас и самите ние сме вибрация. Дори стола, на който седа в момента, също вибрира, но на по-ниска частота. Такава, че нашето сезание го долавя като твърд предмет. Аз бих искал да дам един прост пример с един инструмент, който се казва камертон. Камертон е метален инструмент, който прилича на вилица и когато се удари, той издава звук, вибрация, тон и въз основата на този тон ние може да настроиваме музикални инструменти. Ако в една стая имаме два или повече камертона, които са с еднаква структура, еднаква големина и настроени на едни херцове, ако ударим един камертон, другия или другите в стаята почват да звънат, без да бъдат докоснати. Хората свирят на барабани от самото начало на своето съществуване. Според психотерапевта и барабанен фасилитатор Робърт Лоуренс Фридман, причината, която кара хората да свирят на ударни инструменти от хилядолетия, е, че те променят човешкото съзнание. Чрез ритмическите повторения на ритуални звуци, тялото, мозъкът и нервната система се зареждат с енергия и се трансформират. Когато група хора свирят даден ритъм за продължителен период от време, мозъчните им вълни се увличат от ритъма и участниците получават споделено състояние на мозъчните вълни. Колкото по-дълго продължава свиренето на барабани, толкова по-силно е и увличането. Това наистина е най-древното свещено общуване, а всеки от най-старите познати религиозни ритуали е използвал барабани като част от споделеното религиозно преживяване. Първо, преди да обясня, бих искал да кажа, че хората, които участваха в този ритъм кръг, нямат никакви изявени музикални способности и се виждаме за първи път. В първата част на ритъм сесията, моята задача с тези перкусионни деца беше не толкова те да изпълнят нещо правилно, а по-скоро с заиграването на координацията дясна ръка, лява ръка, да ги накарам да бъдат тук, сега, в момента. Сегашния момент. Не да мислят за бъдещето и да се притесняват за нещо, не да мислят за миналото и да съжаляват за нещо, а да бъдат тук и да бъдат в пространството на нулевата точка. Когато го достигнахме, започнахме енергийни упражнения, които бяха с бързо темпо. Идеята ми беше да ги синхронизирам към едни по-високи вибрации и това се случи за един доста кратък период от 3 минути. В този
период от време ние успяхме да извървиме един път от точка А до точка Б. Имам предвид, че има голяма разлика от вибрациите, с които тези хора седнаха в кръга и вибрациите, които те имаха в края на сесията. Много пъти аз давам този пример за хората, когато участват в едни такива ритъм сесии, и те са продължително един час, че когато излезат на улицата и се срещнат с приятели или с хора, които върват по улицата, е трудно да се говори с тях, защото ние вибрираме по друг начин. Ние вибрираме по-високо, с по-високи чистоти. И тук също е уместен пример за децата аутисти. И за това дали аутизма е болест или състояние. Аз казвам, че това е състояние. Те вибрират на една по-висока чистота от нас, нормалните хора. И всъщност те се чувстват както нас сега в момента, след една такава ритъм сесия. Въпросът е, че чрез ритъма и вибрациите ние имаме възможност да се доближим до тях и да трептим с тях на тяхната чистота, да бъдем техни гости и там да се забавляваме и да работим в една посока на позитивни промени. Може би ще бъде интересно да знаете защо използваме точно барабани и ударни инструменти. Поради причината, че те са много близки до нашата природа. Както ритъмът е част от нас, така ритъмът е закодиран и в тях. Освен това, поради тази причина, ние нямаме нужда от някакви предварителни способности, умения или музикално образование. Ритъмът е нещо натурално. Ние веднага може да използваме барабана и да засвирим заедно с него. Не е нужно да свирим нещо, което нашето общество е определило като валидна музика. Всеки един човек, който да се докосне барабана, може да свири като дъждовните капки, като поточето, като вълните на океана, като една буря. Всеки един такъв вибрационен елемент е конфигурация от три характеристики. А това са темпо, динамика и тембър. Всяка една от тези три характеристики има своите под-три. Темпото може да бъде бавно, умерено и бързо. Тембъра може да бъде нисък, среден и висок. А динамиката тиха, умерена и силна. Когато комбинираме всичките тези три по три по три характеристики, ще получим общо 27 вариации или пермутации, както буквите от азбуката. Това е нашата вибрационна азбука. Сега пред вас аз ще представя една от тези букви. Един от тези ментални елементи. Бързо, ниско, силно. И така, не е тайна, че почти винаги, когато демонстрирам този модел, всеки може да го определи с гняв. Нека сега да си представим следната картина. Тъмно небе, буреносни облаци, силен тътен в небето, съдира небето със същия звук. Съмнявам се, че някой може да го определи с някаква позитивна емоция, която носи радост или любов. Много лесно едната емоция и вибрация може да премине в другата. Както музикантът цигулар настройва неговата цигулка, ако струната му е по-ниска, то натяга. Ако звучи по-високо, то иска по-нисък тон, той отпуска. Естествено, че изкуството на менталната алхимия и овладяването на вибрациите са свързани с доста труд и практика. Нека сега да покажа и противоположния вариант на гнева, който е спокойствието. Трябва да сме на палките. И модела, вибрационният модел ще бъде следния. Тиха динамика, бавно темпо и тембъра ще бъде среден.
Предполагам, че в момента си представяте ритмичното движение на вълните, които отиват към брега и се връщат. И ни дават идеята за спокойствие и комфорт. В града ухото ни бива ангажирано от хиляди звуци, които отвличат вниманието ни, напрягат ни и изострят нервната ни система. Именно затова много хора напускат домовете си и заживяват сред природата. Дори да нямате намерение да предприемете подобна стъпка, понякога дори само да изключите всички електрически уреди вкъщи, би осигурило на мозъка и тялото ви нужното спокойствие. Или както казва Вуди Алън, Бог е тих, остава само и хората да млъкнат най-после. Гледайте Големите загадки и следващата неделя, когато ще научите.